Добър ден, уважаеми зрители! Отново сме заедно в предаването на Агората. Аз съм Ангел Гринчаров. Днес е четвъртък. Темата, която съм поставил, е в някакъв смисъл продължение на темата, която започнахме миналия път. Обичаме ли да мислим? Обичате ли да мислите? Така е формулирана тази тема като въпрос, именно за това какво представлява мисленето за човека, да се замислим за това как мислим, какво означава да мисли един човек, какъв е смисъла да се занимаваме с такава една умствена дейност, каквато е мисленето. На мен ми се струва, че има смисъл да се замислим върху една такава тема и да разговаряме, да обменим мисли по нея. Много ми е интересно на вас как ще прозвучи. Мисленето е една така велика душевна сила на човека и тя има невероятно голямо значение за съществуването, за живота ни. Такава е човешката участ. Човека е надарен със съзнание, със разум, би трябвало да умее да мисли, да обича да мисли, да му е приятно да мисли. Сега, друг въпрос е как у нас общо взето се отнасяме към мисленето. Нали, аз тук не искам да бъда някакъв нихилист, но има много основания да смятаме, че у нас мисленето не е престижно занимание. Примерно е някой човек, като вземе да мисли, да разговаря по дадени важни за него въпроси, увлича се в тая дейност. Примерно може някой да се намери, който да му изкрещи. Стига си философствал, примерно. Я го виж ти как се е разфилософствал пък тоя. Или пък дори подигравателно, свързано с самото мислене. Философстването, това е пак един човек мисли, но вероятно по-различен начин, по някакъв по-задълбочен начин и примерно му казват, стига си философство. А философ да те нарекат в наши условия е един вид обидно. Нещо като голяма обида. Не случайно така се е установило в езика, това нещо показва. Да не говорим за тази една поговорка, те казват, че в шопите я обичали много, я повтаряли. Най-много мразим да мислим, но аз смятам, че тя изразява така една общобългарска склонност. Не само в някои региони на България не обичат хората да мислят и мразят да мислят. Това да мразиш да мислиш е пък, според мен, е вече много показателно. Какво обича тогава? Защо е намразил мисълта, мисленето един такъв човек? Явно се е убедил по някакви причини, че няма смисъл да се мисли. Ако пък много мислиш, може би пък си навличаш някакви така главоболия, беди. Тъй, че нека да се опитаме. Аз също ще кажа и други неща, но виждам има някой зрител. Хайде да му дадем думата в началото. Добър ден! Добър ден, господин Гранчаров. Да, здравейте. Освен да мисли, българина мрази да му се казва истината в очите. Това е другото, което много мрази. Обича такива хора, които с наколенки действат, с подмазвачество, нагаждачество, доносничество. Да. Всички тия хубави в кавички качества, които разви така наречения комунизъм, за съжаление. И най-голямата вреда на това общество беше, може би, точно това, че го лиши от способността да мисли, да прави изводи за своето битие, защо живее в това битие. И аз, както наричам тази сатанинска секта, тъй като тя е точно обратно на християнските ценности, те са майстори на лъжата, на кражбата, на убийствата, на ламтенето за чуждото, точно обратно на десетте Божи заповеди. И оттам много обичат да манипулират общественото мнение и да прехвърлят от болната на здравата глава. Имаше един израз, не мисля, че китайци ли го бяха казали, знанието ражда печал.
Нали, човек, когато в мисли Библията, и знае да. Много, той се натъжава. Да. И не знам понякога така на шега, понеже аз съм завършил като вас психология, се питам дали не би по-подходящо било за такива хора, като по-мислищи, е така да са поредните зомбита, дето се вика да си гледат различните шоута, Big Brother, и да не се замислят. Така ще им е много по-леко, може би, ако не знаят какво се случва около тях. Защото също има един израз, не е най-страшен комунизма, а това, което остава след него. И ние за сега живеем, за съжаление, точно в тия времена, тъй като всички тия партии, които играят роли на демократични, и СДС едно време, и ГЕРБ, и реформатори, за съжаление всички са филиали на БКП. И пак да се върнем в тази сфера на образованието, вашата любима сфера, точно там те нямат интерес да има мислищи хора, защото мислищия човек излиза извън кълъпа. Него не можеш да го контролираш, не можеш да го вкараш в някакъв определен кълъп, и затова те не искат да има мислищи хора. Те обичат да има такива, както казах, сведени главици по руски образец образование, да им се наливат лъжи, комплекси за малоценност, и после да може да ги вкарат по-лесно в този кълъп, да изпълняват каквото им се каже, а много-много да не се бунтуват. Защото знанието и мисленето ражда бунтари, бунтари, които си задават въпроси. Така че това е проблема на тая система, която роди това едно аморфно, такова безформено общество, което няма силите да се разбунтува. А също така е казано, че когато има най-малкото несправедливост, съпротивата е задължителна, защото после тези несправедливости стават много повече и съпротивата става безмислена тогава. Благодаря, че ме изслушахте. Да, благодаря ви за мнението, за становището. С по-голямата част от нещата, които казахте, не само съм съгласен, но ги приветствам. Трябва да бъдат заявени на висок глас тези неща. Примерно, как се е стигнало до това положение у нас, че наистина самостоятелно мислещият човек, критично мислещият, он е, който мисли със собствения си ум, такива хора като че ли се възприемат като неудобни. Те казват някои истини, които са неприятни не само на, така, на управляващи и прочее, а и на широките народни маси. Оня, който ни казва някакви истини, ни става най-ненавистен. Ние сме народ, който в настоящото време, нали, смята, че от истината боли. Че истината била много горчива. Защо пък аз не мога ето това да си обясня, как така истината да, от нея да боли? Нали, би трябвало, истината може много да ти е неприятна някаква истина, но ако осъзнаеш, че това, което, нали, даден човек ти го е съобщил, е истина, би трябвало, този човек ти помага, той ти така помага да си отвориш очите, да видиш нещата по друг начин. Той ти прави едно благодеяние. Как така да ме заболи от това нещо? Значи има някаква извратеност. Аз не мога другояче да си обясна такива едни неща, които много често, нали, ги казваме, без да сме се замислили. Пълно е у нас с хора, които не чувстват потребност да мислят. Сякаш такива хора всичко си знаят. По всеки въпрос имат готови такива, така под ръка, някакви мисли, складирани някъде в съзнанието. Това са обикновено чужди мисли, запаметени, заучени, било по линия на образованието или от медиите, така втълпени, внушени някакви неща, които им звучат много убедително. И не умеят хората да ги поставят под въпрос, да вижда в тия там готови мисли, нали, нещо, което предполага необходимостта да се преосмислят, нали, да се видят по друг начин, да бъдат поставени под въпрос или да се превърнат в някакъв проблем, който заслужава още по-сериозно осмислене или дискусия и така нататък.
Повечето хора у нас наистина са се разучили да мислят, и то пълноценно, истински, така основателно, задълбочено. Задоволяват се с някакви плитки, нали, казахме, готови мисли, заучени. Това означава, това е симптом, че пред себе си имаме един немислящ човек, когато той е като ходеща енциклопедия и ви разказва чужди мисли. Нито една оригинална собствена мисъл не е родила неговата глава. Пълно е с такива хора у нас, а за жалост такива хора много често и заемат някакви възлови постове и те вече в качеството си на началници заповядват, нали, те минават за непогрешими, те ни получават, те стават нравствени ментори и т.н. Мисля, че това всеки го е. Да се надяваме, повечето хора са го усетили това нещо. Нали, колко неудобен става един мислещ човек, когато, примерно, е в такава ситуация, в такава обстановка, примерно там шефа, било на фирма или било на някакво държавно предприятие, държавна организация, особено в сферата на образованието, нали, където учителите нямат нужния суверенитет, нужното самочувствие, нали, и съответно са превърнати в нещо като чиновници, т.е. изпълнители там на волята на началствата. Като се тръгне от министерството и се стигне до директора. Та, в тази унизителна позиция са поставени и представете си, когато един така мислещ човек попадне в тази ситуация, той, освен това, нали, просто не е достатъчно. Вие ще видите, ние по-нататък, моята идея е такава, не само сега мисленето, ами след това да разгледаме една след друга и останалите душевни сили, да видим взаимодействието между тях. Те взаимно се подкрепят, подпомагат. Нали? Ето, примерно, нужно е един човек да има, освен че умее да мисли, обича да мисли, пристрастил се към мисленето, приятно му е да мисли. Такъв човек стига до някакви истини и идва момента, когато той трябва да има смелостта да ги съобщи, да каже, да заяви публично какво мисли. Нали, уж живееме в свободно, демократично общество, а е пълно с хора у нас, които не смеят да кажат какво мислят и как виждат нещата, защото съответно ще бъдат, ще се превърнат в неприятни, било за началството, ще бъдат обявени за черни овце и така нататък. Та, много, много въпроси възникват с неизбежност. Темата, смятаме, хубава. Аз бих могъл и в психологически, в философски план да кажа и други неща, но да чуеме, имаме още един зрител. Заповядайте. Добър ден. Заповядайте, слушам ви. Добър ден. Да, добър ден. Уважаеми господине, аз ви поздравявам за това, че вие се осмелявате да водите тези предавания, но нали си давате сметка каква огромна отговорност носите, когато искате хората да мислят, да изразяват това своето мнение, но същевременно, ако те не мислят точно както вие мислите или както вие се опитвате, както преди време някои хора искаха така да си мисли, по този начин да се разсъждава, ви като някакви аргументи казвате, в частност нещата съм съгласен, с друга не съм. Ама с кое не смеете, нямате аргументите. Това, извинявайте, не ми се сърдете. Защото в днешно време има хора от едната страна, които са готови и на комислещи да ги пратят в Сибир, обаче има и една друга група хора, които си мислят, че едва ли не Адолф Хитлер се е върнал на власт и са готови да ги пратят в Бухенвалд и Освенцим. Вашето предаване ще бъде, според мен, казвам, ценно, ако бъдете максимално неутрален, а не тенденциозно да казвате този, ох, как съвпада с моето мнение, пък той, който, абе, част от него съм съгласен, част от така няма да постигнете целта на предаване. Според мен казвам. Да. Ето сега ще ви предложа следното. Следния въпрос. Евгений Тодоров избяга от този въпрос. Какво би станало, ако Адолф Хитлер беше победил? И слушайте ме, само следното. Сталин, Русия, Сталин, русофобия срещу Русия от сутрин до вечер, сега сме с новия голям брат. Ама, помните ли, имаше едно ГДР,
То беше витрина на социализма. Руснаците живееха като скотове, даваха на германците. Федерална република Германия, за която, о Боже, сега научаваме покрай гръцката криза, че 53-та година им опростили ония репарации, които трябва да плащат, руснаците станаха, способстваха Германия да си изеде от пепелта. Какво би станало, ако Адолф Хитлер беше превзел Москва? Нямаше да има Русия. Щеше да бъде огън, всичко щеше да бъде изгорено. Руска нация с 70 години нямаше да има. Нямаше да има евреи. Нямаше да има цигани. Нямаше да има славяни. Щеше да има хилядолетен рай. И някои хора в момента това го забравят. И разсъждавайте над въпроса, кой е по-бил човеколюбив? Сталин или Хитлер? Сталин остави германската нация да се развие. Ако Хитлер беше не България на три морета и пет земни кълбета, а щеше да има само Deutschland, Deutschland, Über alles. Що бягате от тази тема? Айде коментирайте. Благодаря, че ме изслушахте. Така, благодаря. Поставяте хубав въпрос. Няма да избягам, обаче пък е доста така обемен въпроса ви, доста неща биха могли да се кажат. Сега, тук относно това, че аз съм съгласен с някои неща, ама не съм казал кои точно съм съгласен и съответно не съм съгласен, ми това е съвсем естествено. Аз съм личност, човек със своите разбирания, със своите убеждения, не мога да бъда обективен. Да бъда обективен означава да бъда в някакъв смисъл, вие може би, нали, не знам дали си давате сметка, но това означава да бъда и безличен, да бъда, да не смея да заема някаква позиция. Нормалното е човек, независимо какъв е, всеки човек да си има своя позиция. Това в някакъв смисъл е и ограниченост, но пък това от друга страна му показва, нали, начина на мислене на този човек. Не може да си съгласен с всичко, това означава безразличие към всичко. Не може, разбира се, и да отхвърля всичко. Така че аз тук не съм някакъв ментор, за да казвам с това точно съм съгласен и защо съм съгласен. Нито пък се възприемам като било като оракул или пък като някакъв съдник, като някаква инстанция за истината. Нямам такива претенции. Нали, като човек мога да имам и някакви такива свои, да речем, странни мнения в очите на другите хора, странни разбирания, не по, да кажем, оригинални в някакъв смисъл, или по-рядко срещащи се, защото знаем мнозинството, общо взето, как да ви кажа, това са хора, които не са се затруднявали много да мислят и така се възприемат някакви ширещи се, широко разпространени мнения, безкритично са ги възприели и тъй нататък. Та, мисля, че това е естествено. Сега моята роля тук е, ето, изслушвам всеки, темата ми е интересна за мен, нали? Смятам, че бихме могли заедно да постигнем много. Не желая тук да провъзгласявам някакви истини по тая тема, които да ги натрапя на всички. Нека всеки да мисли по свой начин и всеки може с нещичко да допринесе. Така, а пък Полония казус, вижте, наистина интересен. В историята, нали, сега какво би станало, ако Хитлер бил победил, нали, доста спорен въпрос. Нали, първо, вижте, сега тук в постановката на самия въпрос имаше и позиция на задаващия го. Нали, аз лично смятам, по моя преценка, дълбока преценка, на основаваща се на познанието на историята, че това са две доктрини, които са еднакво злоотворни. И комунизмът, и нацизмът, национал-социализмът. Нали, те са родствени, те са кръвни братия, близнаци и са правили абсолютно същите злодеяния. Сега в някакъв смисъл дори има факти, които ни дават така правото да заключим, че комунизма още по-големи злодеяния е направил, отколкото национал-социализма. Да не го наричаме фашизъм, защото, нали, това е едно друго понятие. Национал-социализъм е наименованието на това, което е било в Германия от 1933 до 1945 година. Нали, тая бесовщина в Германия, подобна бесовщина и има в Русия, която е пък още по-продължителна и съответно е нанесла страшни беди.
Източна Европа, Сталин не е бил някакъв благодетел, нали, който да е давал ресурси, да ги е развивал и напротив. Тя беше превърната в концлагер. Ето това е моята позиция. Нали, Източна Германия, защо източногерманците бягаха толкова и то, ако е бил някакъв резерват, нали, на най-доброто, нещо като рай на комунизма, не, няма нищо такова. Знаем как едва ги удържаха да през цялата история на ГДР да не бягат източногерманците в Западна Германия. Ето това са някои такива прости истини. И мисля, че не е нужно в наше време изобщо пък да спорим за тия неща. Това са факти. Когато разрешиха да преминат през Унгария към Германия. Източногерманците тръгнаха масово на поход, 2 милиона тръгнаха с трабантите си и тогава рухна и стената и всичко, комунизмът отиде по дяволите. Добър ден! Заповядайте! Ало? Да, заповядайте! Така както беше даден въпрос за Германия и хитлеризма, същия въпрос аз пък се задавам, ако беше без Турция останала дори до нашите граници или зад нас. Какво би се случило тогава? Дали България не би била една много по-преуспяла държава днес? Защото турците са толерантни към другите религии повече отколкото ние, особено православните. Защото по времето на така нареченото ни турско робство, ние имаме построени най-много църкви. И ми прави впечатление, че просто въздържанието от конфронтирането е също една форма на демагогия. Така че демагогията се превръща в една дълга интрига. А това, че вашия събеседник преди мен е вие си въздържахте да кажете, че дали той е посредствен или той в момента се бореше със своята посредственост, но не с нея, а чрез нея. Да. Така че нещата наистина, както вие казахте, стоят много по-дълбоко от това, което нашия събеседник преди малко разсъждаваше. Да. Благодаря ви аз. Така, съвсем естествено е, когато хората мислят, да мислят различно и съответно на тази основа има смисъл да се обсъжда, да се обменят мисли. Трябва да се изслушваме, разбира се, внимателно. Всеки има така абсолютното право да мисли по свой начин. Има такова нещо, като наречено свобода на мисълта. Това е, нали, велико благо и не бива да се отказваме. За жалост, ние нямаме тази съответно демократична култура, за да се изслушваме. Това е култура на толерантността и така нататък. Ето тук се учим, нещо като училище сме направили. Добър ден! Господин Гранчаров, първо на шега искам да отговоря на този заблуден, за съжаление, зрител. Сега щеше да ходи на Беломорието, само че като част от България. И в Македония също щеше да ходи на екскурзия, също като част от България. А сега сериозно, далеч съм от това да одобрявам доктрината на един диктатор като Хитлер, да. Но нека да поясним, както казахте, фактите, че Хитлер и Сталин са били съюзници. Те са си делили Европа на две. Първо си разделили Полша, след това Прибалтика, Финландия, Украина. И когато се е стигнало, много малко хора знаят, че Сталин е поискал от Хитлер и България. Но Хитлер не че толкова обича България, ми просто си е правил сметката, че Румъния, която вече е била част от неговото влияние, има едни петролни полета и Сталин ще стане много силен. И това е всъщност ябълката на раздора между двамата, България. И не че някои, както ни набиваха в главите, беззащитните руснаци били нападнати от хитлеристските агресори. Напротив, Сталин е струпвал на границата, общата им граница с Полша, 4 пъти повече танкове е имал, 4 пъти повече авиация и жива сила, отколкото Германия.
И въпреки това Хитлер го е помел до Москва. И там в Москва вече той е поискал сепаративен мир Сталин, като е казал, че ще се откаже от Украина, Прибалтика, Полша и всички тия придобивки, само и само да спре настъплението. Това е истината за героичния Сталин, който изби 20 милиона души от собствения си народ. И нека другаря да знае, че 1 милион руснаци се били на страната на Хитлер срещу същия тоя Сталин. А като говори за ГДР, нека да знае, че 30 години Западна Германия налива по 200 милиарда, преди бяха марки, и ГДР не може да стигне по стандарт ФРГ, а не да говори глупости и някакви си измишльотини там. Благодаря. Да, благодаря и аз. Това е голям спор. Виждате, вече тук се намесват така някои ценности. Нали? Имаме различни философии, нали? По отношение на тълкуването на смисъла на историята, която сме преживели, и все още, нали, сме под властта на някои такива представи. Така, добър ден. Ало? Ало, добър ден. Заповядайте. Прощавайте, обаждаме се от Да. Улица Перущица 4. Може ли да подадем един сигнал? В момента сте в предаването, звъннете на другия телефон. Тук няма как да ви отговоря. Така. Та. Сега, наистина, хайде да се... Тук спорове безброй има и всеки такъв казус, нали, заслужава да бъде осмислен. Това е едно предизвикателство към мисълта. Нали, каква е истината? Едни хора смятат, че тази е истината, други била съвършенно друга. Истината, ако нещо е истина, трябва да важи за всички. С помощта на мисленето, нали, и упражнявайки своя ум, своя разсъдък, ние, нали, се доближаваме стъпка по стъпка към истината, но истината е трудно изразима. Нали, тя има много, така, тя е многоизмерна, многолика. Нали, и трудно се удава да бъде съобщена с думи. Нали, затова трябва, примерно, да се напишат много книги по даден въпрос и тъй нататък. И във всяка от тези книги, да речем, има някаква частица от истината, а цялата истина е нещо като идеал, към който ние се приближаваме с помощта на много усилия, така всеотдайността на много труженици. Нали, затова уния хора, които обичат да мислят, това са нещо като служители в храма на истината. Те работят се отдайно, нали, търсят истината, правят какви ли не изследвания и т.н. Това е едно много приятно занимание. Сега не знам как ви звучи едно такова мое разбиране, защото казахме, много хора казват това, да мислиш е първо досадна, скучна работа, им се вижда неприятна, това е нещо едно така твърде мъчно занимание, но да се запитаме какво би бил живота ни, ако ние не се справяме с тази задача, да мислим, да осмисляме ситуациите, в които попадаме, проблемите, които се изправят непрекъснато. Налага се човек да мисли, да си блъска главата, да споделя с разни хора, да търси помощ от тях, защото пък другия човек, като вижда нещата от друг ъгъл, може много да ти помогне. И, нали, то това се оказва всъщност е основното занимание в живота ни, да осмисляме, да търсим яснота, да се стремим към истината, защото за какво ни е пък истината, ще каже някой. Много хора казват, България е страна на лъжата. За жалост, у нас лъжите много се пласират, има много хора податливи на лъжите, има уния хора, които не обичат да мислят, рискуват да станат такива наивници, които се доверяват на всякакви там спекулации, манипулации, нали, недоказани истини, или пък някакви чисти лъжи, които се повтарят и в крайна сметка се внушават и почват подмяна се случва. Това, което е истина, го смятаме за неистина и за блуда, а пък лъжите ги обявяваме за истини. Добър ден! Извинявайте, да. Нямам навика да се обаждам втори път, но понеже този така наречен психолог ли е, не знам какъв е, винаги се опитва да ми запушва устата едва ли не, и да ни говоря да слушам и само неговите братвежи,
той изпада в някаква истерия със своята русофобия. Искам да му кажа, господине, живееш в 21 век, живееш в Европа, свикни да слушаш и другото мнение. А иначе аз знам, ако ти падна в ръцете, ще ме опъниш на абажур, както Бухенвалдската кучка, има една книжка, са опъвали, опъвали са в концлагерите кожата заради татуировките. Научи се да слушаш и другото мнение. Господин философа прави предаване за мисленето. Като мислите вие различно от мен, аз от вас, дано стигнем до идеята на оня полски, американски евреин Дзержински, да стигнем до тъй наречената конвергенция. Ама вие с вашия психологически мозък не сте чували за това, за сближаването на различните мнения. Вие имате вашето мнение, приемете и чуждото мнение. Престанете да говорите, ама що мислят хората различно от вас, млък в Бухенвалд, газовата камера, не. Айде затвор и тъй нататък. Няма да стане така. Не, трябва не. Да живеем заедно. Нашите внуци трябва да живеят заедно. А пък България, дали ще ли ми се скъпим на Бяло море или на Черно море, говорим за хуманизъм. А най-големия убиец, мигновен убиец, скоро се чества Хирошима и Нагазаки. 300 хиляди с две атомни бомби. Хари Труман се казваме. Вие не смейте да го кажете тоя. Нали, защото той е в момента Биг Брадъра. Най-големия масов убиец е той. Мигновенно два града в два дни с две бомби сложи Япония на колене. И някой си казва, че днес американците имали 70 бази в Япония. И че тя Япония окупираха да е. Ало, те я смачкаха с две атомни бомби. Иначе японците щяха да се пият до последния човек за императора си. Благодаря, че ме изслушах. Така, благодаря. Чудесно изказване, нали, виждате, само мога да кажа, нали, не е вярно, господине, че хората, които не мислят като вас, това число аз имам друго тълкуване, друго разбиране на историята, нали, друга философия, никога не бих допуснал такова нещо, уния, които не мислят като мен, да ги подложим на някакви втормоз или примерно да ги подложим на унищожение. Това нещо го правиха точно тия господини, които вие, така, от които толкова се възхищавате. Нали? Комунистите правиха точно това. Концлагерите бяха пълни с хора, които са мислили по друг начин. В един момент, благодарение на тия репресии, хората се оплашиха и вече не смееха изобщо да мислят. Нали? Тормозени, избивани за това, не дейте да го приписвате на демократично мислещите хора. Добър ден. Заповядайте. Добър ден. Кажете. Господин Воденчаров, прекланям се пред вашето предаване. Благодаря. Радвам се. Да, приятелю, аз съм вече на 75 години човек. Откак съм се родил до сега, толкова много лъжи съм чул, че вече не знам кое е истина, кое е лъжа. И понеже съм от партизански край малко, да въпитам сега, вие знаете ли кой е убил Методи Шатуров? Не мога да ви кажа. Седимте и аз Требенчета. Аз съм работил като шофьор, там пока ястребено съм минал, десетки пъти съм минал и съм говорил с много, много, много хора. Да. Нито един не е казал едно и също. Всички казват различни работи. Да. Едни, че ги били убили партизаните, други, че ги били убили жандармерите и до сега не може да се отговори на това въпрос. Кой всъщност ги уби тези децата? Да, да, да. Ако вие ми кажете, че на вас ще ви повярвам. Ами... Благодаря, обаче аз пък не съм информиран, не съм чел, не съм се интересувал по тези истории, няма как да ви кажа. Много е възможно, щом такава заплитане се е получило. Нали, истината винаги, вероятно, особено по такива истории, е много трудно достижима. Факти са необходими, проучвания,
Смятам, че би могло да се открие, а пък това, че на някои хора даде наистина, казахме, им се вижда крайно неудобно и затова са направили всичко възможно, за да я скрият истината, и това е много често се случва. По всички въпроси има хора, които се стараят истината да бъде скрита. Добър ден! Господин Гранчаров, благодаря, че отговорихте отчасти на този зрител. Просто виждате, че аз нито една дума не съм казал за такива концлагери, такива глупости, които той ми приписва, както казах. Да. Аз, между другото, дори едно животно през живота си не съм заколил, да ви кажа така откровенно, и почти мраза и месо да ям. Да. Камо ли пък човешки живот да посегна, каквито глупости говори и че не съм го изслушвал. Той всъщност не изслушва хората, тъй като аз обичам да борава с факти, да прочете няколко книги за България, военния трофей на Сталин. Там пише истината с факти. Нито защитавам Хитлер, нито Сталин, нито Америка. Нито съм русофил, нито американофил, нито германофил. Аз съм българофил и изхождам от това какво би станало с историята на България. Нека да коментира друго, колко 300 000 души германци са жени, деца изнасилени от руската армия, когато влиза в Берлин. Това знае ли го другаря, както казах, че 300 000 души са избити и изнасилени от руската армия? Знае ли, че в България тук за 3 години окупация са изяли 145 милиарда лева от една цветуща държава, която фалира по това време? Знае ли, че тяхните наследници фалират вече 10 пъти България? Аз, ако съм на власт, напротив, на него ще дам първо привилегии, за да покажа, че аз не съм като него. Нито ще го разпъвам на абажур, както говори глупости. Напротив, да е жив и здрав и той, и цялото му семейство. Благодаря. Така, благодаря. Мисля, че този така спор стигнахме до някакво решение. Наистина, човещината изисква, нали, независимо, че мислим по различен начин, съвсем спокойно да се изслушваме. Понякога се налага дори да се възмущаваме, защото пък, нали, има хора крайно така податливи, казахме, на какви ли не лъжи, митове. Нали, когато един човек вярва в някаква такава митология, някаква приказка за миналото, внушена му е, или е възпитан така от ранни детски години, нали, за героичните партизани и прочее, имаше такива някога мероприятия да ни възпитават, и някои хора още не могат да се избавят от това бреме, от тези илюзии, да освободят съзнанието си, да видят трезво как стоят нещата. Много е така деликатна тази работа. Човешкото съзнание е изключително така финна материя, не става с груба намеса, нали, не може. Един човек трябва да бъде зачитан на свободата му, той сам да стигне до прозрение, да се убеди, да почувства с цялата си душа някаква истина, да се възмути, примерно, от ония, които са го използвали наивността му и са му внушавали разни така неверни мисли. Добър ден! Добър ден! Заповядайте! Ало, добър ден! Ами, аз искам да питам нещо. Виждам, че е записано обичате ли да мислите. Да. И напоследък много поводи имам да мисля върху един въпрос. За нашите цари, например, един казва Йоан Асен, друг казва Иван Асен. За Йоан Рилски, Йоан Рилски, Иван Рилски. И аз мисля, изчитам, че тогава имената са били Йоан. И това, което най-много така ме озадачава е, айде за царете, не ми е толкова така, няма толкова впечатлява или каже, даже разстройва. Действително, как така Йоан Рилски е станал Иван? И всъщност така ли е било? Защото иначе в уния времена, според мен, е било
популярно е бил наречен Иван. Това ми е въпрос. Благодаря ви, председател. Да, благодаря. Ами, вероятно, аз в тая област не съм специалист, не мога да се произнасям, но вероятно сте напълно прав, така е било. Старобългарски, примерно, се така е звучало това име. Ама по какви съображения точно е усъвременено, нали? Не мога точно да ви кажа. Добър ден! Добър ден! Заповядайте. Ами, вижте, какво искам да ми обясните. Една постъпка на народните представители вчера, когато се обсъждаше закона за енергетиката, поправките, поредната поправка, т.е. предишната беше само на 15 март тази година, сега има пак поправка и след това още поправка на поправката. Искам да ми кажете само защо, когато се гласуваше, казва, че всеки ще гласува спрямо собствените си убеждения и убежденията на избирателите. Защо този, който беше и докладваше закона за енергетиката, поправките, показваше с пръст как да се гласува, нагоре или надолу? Тези народни представители имат ли в главата нещо или се убеждават за всеки пореден път, че само споменаването, че този закон е предложен от тези кой си, който е противник, трябва да бъде отхвърлен? Е така, до никъде няма да се стигне. Нека по-право да ги причини към коя категория падат. Така, тези хора, които гласуваха, като им посочиш палеца нагоре, надолу, кимниш им глава и не такъви кучешки приеми за обучение на кучета. Благодаря ви, че ме изслушах. Да, благодаря. Ами ето, когато на такова отговорно място е отишъл човек, който не е способен самостоятелно да взема решения, осмисляйки нещата, гласува в случая по команда, по заповед. Виждате, затова и няма кой знае какъв напредък, когато се процедира по този начин. Истината или най-доброто, най-разумното за държавата, за националния интерес и така нататък, отива на най-заден план. Тук някакви временни такива интереси, нали, на кое лоби да угодим и прочее, някакви сметки вероятно наделяват и така не се управлява държава. Не е този начина. Този е начина една държава да бъде разрушавана, да отива по дяволите. За жалост, нещата така и ние, дето сме избиратели, трябва много да се замислим какво да променим, какво зависи от нас, за да потръгнат нещата. В най-решаващи моменти, ето оказва се, ние не трябва да стоим само и да си мърморим и да се оплакваме, а трябва да проявим с действия нещо, за да покажем, че не сме съгласни по този начин нещата да продължават. Вижте, аз исках тук да кажа някои неща, които до този момент все още не съм успял, мисля, че са важни. Налага се по една такава тема. Как да мислим, каква е технологията, там, да мислиш истински и пълноценно, това е цяло едно изкуство. Аз смятам, че има нужда да се обучаваме и дори зрели хора на това изкуство, на тази технология, на тези подходи, стилове, начини да се мисли. Смятам, че има нужда от едно такова обучение. В училищата се заговори, че трябвало да се въвежда предмет мислене. Много е интересно, даже има една група реформатори, така на новатори в областта на образованието, Институт за прогресивно образование се казва, които предложиха и Министерството е склонно да въведе един такъв предмет, който да се учи в по-ранните класове, пък и в гимназиалния курс. Предмет мислене. Но възниква една много интересна ситуация. Учат математика, учат история и какви ли не предмети там, точни науки, физика, химия и прочее. Какво излиза, че в тия области на науката нима не се налага да се мисли непрекъснато? Как е възможно, защото по този начин излиза, че тези науки се преподават по начин, който е извън сферата на мисленето, щом се налага да се въведе специално някакъв предмет, наречен мислене. Добър ден! Добър ден. Заповядайте. Ами, защо сме хора, защо сме човеци? Защото имаме най-висшата
способност да мислим. И затова сме хора. Да. И затова правим, затова сме различни от животните, но независимо от това, животните действително и те мислят. Така че нека някой сега от... Айде, ще го свършим, то пак е политика, нали, и се върти около политиката. И защо, като сме в Европейски съюз, след като сме всичките под нали, една... един закон, защо България е изтикват винаги в периферията и наимат за най-глупавите и най-тъпите хора, но приемат и надържат в Европейския съюз за това, защото все пак имат нужда от нас и ние трябва да ги пазим, от тези джихадистите и не знам си какво, и от руската нали, напас, и от какво ли не. И затова само натърпат. А и защо Могерини днеска идва пак на посещение в България? И защо не ходи в другите държави? И защо не продължава, и защо продължавате нашите политици да не продължават да направят на глупаци? И затова, защото те ако са глупаци и продължават да слуголуват на Западна Европа, нека да ни направят и българския народ на толкова тъпи и глупави, колкото може би те изглеждат в очите на някой други. И да престанат да спекулират с нашия мозък и с нашите разсъждения. И ето сега, и вчера, и отзавчера се говори за разделение на Висши съдебен съвет, на прокурорски и така нататък. Ами защо ни остават управляващите, нали, и Бойко Борисов, защо ни остави хората, които са представители в парламента и тези политическите групи, да изразят своето мнение? Той им иска мнението, но въпреки всичко налагат, нали, тяхното, искат да наложат тяхното мнение и да пристанат останалите политически групи да мислят и да изразяват своето собствено мнение. И ходили да събират гласове. Ами това какво е пак? Това не е ли тяхното налагане върху някои други и искат да докажат, че ти трябва да ми наложи. Ти трябва да мислиш като мен. И ти трябва да действаш като мен, затова, защото ако не е така, ти ще бъдеш изключен. Ето като едно един пресен пример за нашия Здравко Димитров, който беше кмет на район Западен и така нататък, отиде в народото. И понеже той изразил едно друго свое собствено мнение, и тъй като това собствено мнение не допада на цялата парламентарна група ГЕРБ, хайде сега ти, Здравко, махни се и няма да... И дори трябва да пристанеш да посещаваш и Народното събрание. Е, какво е това? Да. Благодаря ви. Така. Ами, вижте... Всякакви въпроси, ето виждате, много ни вълнуват въпросите, свързани с политиката. Между другото, не трябва да ги подценяваме тия въпроси. Те изискват, нали, всеотдайно мислене, за да се ориентира човек, да се доближи до истината, да се освободи от разни такива предвзетости, предразсъдъци, нали, настроения някакви, широко така разпространени. Човек да мисли, нали, критично, трезво, реалистично, и да се стреми именно към истината, към разумното, което е и доброто фактически за страната. Не бива да подценяваме тази сфера. Добър ден! Ало? Добър ден! Заповядайте. Понеже почнахте да обяснявате много подробно и така философски в дълбочина, теоретически за мисленето, аз според мен не ми достига така до някъде и това, че аз мисленето го разделям на две. Едното е да мислиш за настоящето и другото е да мислиш за бъдещето. В момента
много хора се увличат в това и коментират настоящето, обаче без да мислят за бъдещето. Моля ви се, развийте този въпрос. Един специалист, който аз евентуално ще взема за работа при мене, никога няма да го питам как да реши текущите въпроси. Ще го питам как в бъдеще той гледа развитието на фирмата. Дали има той перспектива, където се казва на наш език технически. Моля ви се, развийте този въпрос, защото той е много важен да. За специалистите и много важен и за нас. Да, да. В това отчаяно време ние да виждаме някаква перспектива. Да. Благодаря ви. Да. Много хубав въпрос задава господина, по който си заслужава да се мисли по-сериозно. Нали, защото това, което е реалността, настоящия момент, реалностите каквито са, да се осмислят, да се схване истината за тях, казваме, е доста трудно. Но да мислиш от тази перспектива какво развитие предстои на тези същите реалности, какъв процес, нали, какви тенденции са заложени, които ще доведат в бъдеще до пораждане на нещо ново и ние да съобразим нашите действия с това бъдещо състояние на нещата, това е вече нещо страхотно. Нали, не, това се изисква вероятно и голям талант. Рядко са тия хора, които умеят да мислят така перспективно, съобразно едни по-дълготрайни бъдещи интереси и, настроения, и състояния на нещата. Да се улови тенденцията в настоящето и да се отговори на тази тенденция, смятам, че това е изключително важно и това е една от задачите на истинското, на пълноценното мислене. Аз лично ще помисля повече по този въпрос, който господина постави. На мен ми е много интересно да се така занимавам с подобни казуси и бих дори написал нещо по тази тема. Ако има така желание, господина би могъл да се обади пак, да обсъждаме и в моя блог, или пък тук в предаването, защото си заслужава, нали, това, което е важно, да не го забравяме, да не го претупваме, нали, да не се отнасяме с високомерие, нали, защото това е изключително вредно, да смятаме, че нещата са си ясни, или пък, че това, което за даден момент според някакво настроение ни се струва важно и след това се захващаме с други неща и забравяме за това. А истински важните неща трябва да успяваме да ги задържаме за по-така трайно време, да мислим наистина перспективно за тях. Хайде още един зрител, съвсем кратичко ще го помоля. Добър ден! Съвсем кратичко ще ви помоля, че сме на края на предаването вече. Добър ден! Добър ден! Господин Гачаров? Да. Много хубаво предаване сте направили, обаче ми се струва, че според мен сте объркали държавата и объркали си и хората, пред които поставите този въпрос. И ще се обоснува със следното. Спомнете си, кой казваше: мразим да мислим, защото вместо нас мисли нашата любима партия, да, която когато се греши, пак е право. Да, да, точно така. Ей, това е, съм ви казал. Да, да, благодаря. Еми, това е, ето, виждате какви, така, наистина съвсем остроумно, уместно каза господина, какви дефекти са нанесени на нашето съзнание от един начин на живот в предишните години. И все още, ето, минаха 25 години, но тия неща си живи, съзнанието по-трудно се променя. Нали? А истинската промяна е точно в промяната в мисленето, в съзнанието. Между другото, ето и с това може да завърша вече. Генерал Де Гол има една прочута мисъл. Кризата е една в мисленето. Значи и промяната на нещата в живота ни зависи от това. Промяна първо в съзнанието и в мисленето. И когато се появят хора с ново съзнание и с ново мислене, тия хора ще се активират и предполага се на тази база, че настъпат промени и в живота ни. Благодаря на всички участващи. Да си пожелаем всичко добро. До нови срещи.